Do you know this, how to explain, this morning when I have grandmotherica, I don't remember, I don't know the moment the word by English. Знаете, грамотводи има навсякъде. Нещо яко отражението на една... Какво беше? На една... една грамотевица. Много е опасно с геометрината вълна да се правите на грамотевици и дали ги създават грамотевици и дали имаме такава прокурор. Може, обаче ще ви кажа, може да се направи нещо, което не се прави по този начин, на безопасна част. И с разликата, с проекторите, с тезавате, буквално, защото аз се правя нищо, не се занимавам с тази глупост, но трябва да се прави някъде, където състезанието на булеварда, спрямо кой е по-бърз с компютърни игри, с телефони, от булеварда, драговете и така. Естествено, патента е мой C0, който е 0 с авиации, нямате топки. Аз имам топки, защото съм ще в Нью-Йорк и тук. От моста на влюбването е драго с телефони, проектори, по правилен начин, състезание, но там е сложно. Така че идеологията, проектанството е моя част, общо мисля е общо, но то се прави по законодателна част и знаете как е, като почна да приказвам и не е хубаво да смазате някакъв човек и да спрете. Аз тук не правя нарушение от това нещо по никакъв начин, защото съм по-малък. Не, не съм малък. Малък съм относно... Абе, от малък знам как да печеля имиджа и как да ме изредвам, го прави, как мадрязвам всяко нещо. Но не знаете, от малък съм шеф. Да и продължението с компютърните игри, което съм създал, всичко ще го направя под проект, защото съм звяр. И като пусна няколко проектора, направо целите булеварди ще правя компютърни игри и съм боса на босовете в София и съм 10-ти бос относно 20, 30, 40, 50, като вляза в реален филм и с някои проекти на бизнес градата ще си направя и стадион отгоре по начин, по който безопасно ще вдигна и най-големите отгоре за хеликоптер, който даже няма да касне на най-високо ниво, 400 етажа, защото съм звяр. И това ще направя с проектори, с камери и отгоре съм бос за софтуера и съм конкурент на Microsoft, IBM, но си знам къде ми място глобално по принцип, както и в останалите телъс и малките кол-центрове и раз какво съм обещал, но ако го направите преди мене по правилен начин, със сигурност печелите много, както различни заедно. Както и сделата в Форсбай, аз съм един от първите, който ще го направи това нещо, но различни заедно. Quake най-вече, Counter-Strike, StarCraft Brother и така, но там си има автори, да знаете. И моята любима игра, Цар. Що? Защото има създатели. Да знаете, аз подкрепям българите, защото знам как са започнали. Що ли? Ма аз не мога да спрем, това е, съм наркоман, вие не знаете ли работохолик. Пален наркоман съм и така. Но се извинявам, сега малко е по-късичко на висок тъл, но не е късно. Защо ли? Колкото ми внедрявате всичко в мозъка, съм звяр. Ма съм добър човек. Никой няма да умре, обаче съм един от шефовете и като се досат чужденците и те като тръгна, защото аз съм го казал, ми естествено, винаги по правилен начин, безопасен, един човек няма да умре. Затова казах, още 10 от 1000, ако беше то бе. 5500 плюс за българска пътна безопасност, ама аз толкова мога. Нямам един лев за това нещо. Но ако успеете по някакъв, значи да сложите някакъв там измислен... Ай, сложете един октопод български, една медуза, там в аквариум за пътна безопасност, поне по начин, по който обичаме животните. Не знам какво да сложите. Аз много мадразно. Но да изрязвате нещо, не дейте. Само това не дейте, защото по-добре го снимате, открадвате го, но не си крадете снимки, фотошоп и изрязване, защото аз имам нещо от миналото, го чистя навсякъде. Преди регистрация и предварително, но на предварително ще изчистя всяко нещо, защото така се прави, по принцип. И когато съм писал нокоп, който съм го направил, аз по принцип ще го махна. Ако после за всяко нещо,
от финансова гледна точка нямате, нямате чест достоинство. Но аз, нали, все има един, който да влезе в една квалификация и се прави на глух. Но виждате ли какво е да си плаваш шеф на медиа и радио, да не сега дренс пък не ви пука това нещо, па що не го направите? Но знаете едно, законодателно, така застана е така, ти колко пари дължиш на Столична община, за да ставаш така? Така е, бе, човек. Един лев не съм платил на Столична община, една стика на добра щина, аз вземат една стика, защото не плащам. Това е. Само секунда, да ни внетявам напрежение. Това, което мога ви кажа, и така. Това, което мога ви кажа, дай намалям звука, но допълнително да ви кажа ли нещо, какво е било на мода, че ми е, че ме заглушава тук. Те всички заглушават. Та продължението е достатъчно, което ви казах. Благодаря за вниманието, обаче сега съм много щастлив, че си признах, а пък знам и как пък вкарах вътре, ако имате желание по информатика, аз мога да спра. Най-знаете, вие имате собствени мозъци, защото като влезете в една реалност, пък и ви да правите по нещо, а пък и да правите една разлика с автомобила, за възрастните ли? Ще ви кажа отговора. Вашия автомобил, като го приемате платформата на компютърна игра, любимия автомобил, ще прави така както не трябва, пък вие си имате желание и така. И долу-горе правите разлика.